Чекайте, не бавят насам. И бах 40 FPS докато снимам. Положение, че съм си бъгнал играта леко. Това видео след като мине една седмица просто да трябва. Що? А, някакви дойдоха бържи. Защото like what the fuck. Добре, ще джихаристим някъде другаде. Някакво свободно. Ще го убием. Да. Никой не убива. Виж къде съм аз. Аллаха, Сейчас. никой не ме убива, бе. Не знам обаче... Какво стана? Имате ли идея колко трудно се играе GTA San Andreas? Goddammit, стига фрейм дропва скапа на сървъра. Не фрейм дропва ме забива. Сървъра забива. Да. Стига е! Че он да купи сървъра, ще забиеш по-що. Идвай къде са базата, напълня се, че да ги цим. Тя да отида да го убия. Не бе, ела тука, ще го Ще гръм. го уби, никой не ме убива. Ще го убим те или иначе. Трябва да е сега. Къде да ми аз? Ще вземем пепетицата. Взех правилното, да. Добре, бе. Добре, бе! Да, по-добре. Това пъти са, бе, пе. Ела тука. Не. Значи аз да го поемам, тъй ли? Много ще fucking kill me, mate. Та, ай пиши ми в описанието. Май, ако не забравя. Гледаш всички ви невероятно 12 сабскрайбера поста за път. Как видят видео. Лад, що? Ай, умре, бе! Само аз ли чух... Някак съм взривист хидра. Ударно. Ти убили го, добре, дата напълня сте 4 да вървим. Намерих се рандом кола. Нищо, че не може да се спална, дема ще си взема етос, защото ма кефи. Къде си? А то даже BMW. Не харесвам BMW, ама какво да направим се. Как не е? Ти джигит ли си или какво? И джигит само, ама не съм с BMW джигит. То дори джигити няма. Тихо! Ще намерим нови. Тъй, спамвай кола, ще я пълня сте 4. Трябва да намеря някаква джихадистка пустика и да слуша. Като се взривяваме. Ако ти реша да го качвам. Много ясно. Ако се случи нещо по-интересно, може да го кача. Много да се случи. Много да намерим пак уния бортекси. Жихад лайф. Само намери и всичко ми се телепортира. И в момента летим. Не летим. Опустира се. Тихо. Как се ударихме в дървото, за да не се оказахме на пътя? Тихо. Не питай. Алах! What the fuck? What the heck? What happened? Защо само аз ги виждам живи? Там са, мъртви. Гледаш просто... Един е жив. Нямам оръжие, супер. Оу! Найс флип. Знаеш колко трудно да се играе без капан, такова, как беше? Много. Ще мораш да не се представи. Сега аз не го спрягам. За тях хидрата не е зад мене. Бе сме беч! Сега съм добър на GTA. Сега ще тръгна газа тебе. Holy shit! Смисъл да кача. Само аз имам право да чекай 10 хора. Get fucked. Мисля, че трябва да сменим аудиото. Трябва да го пенсионираме малко. Хубаво. Да го гръмнем поне. Бегай! Алах. Мазната, че може да тунingувам мазната. Да, тя поне не лагбатна. Значи има някой коли тук в този сервер. Това беше близо. Бегай! Как се дъпа? О, злели са. Ия. Тия са там до нас, да знаеш. И тия май ще на джихадистите. Какво? Да, там до нас са.
Кой се опитва? Видя ги на мапа. С джихадистите. Ще ги намеря IRL и ще направя с тях 9/11. By the way, това е най-офенсив видеото съществуващо от YouTube. Нямам идея какво казвам. Евентуално. Значи и моят професионален английски ми казва, че тук нищо не си прав. Чакай, стой, опа. F11 и лагна. Стой. Те се идват отгоре. Сонинус. Аллах Акбар! Сами не ги гърнахме. Не. Джихад лайф. Джихад лайф. Аз той видео, евентуално като реша да го едитвам, няма го не едитвам с най-джихадистите. О, вече като се научи как да едитвам по-като хората. Абе, гледай се. Като се научих да едитвам малко по-нормално. Идва да знаеш. Сони! Аре, що са клеца, миле, бе? Аз си директно тук къде къв. Чакай, тест. Ахо! Здрасти! О, дигнах ранг! Вот. Написа го на глава чат. Тихо! Напиши ронг чат. Що е такова? Да, той май са джихадистски войни. Ронг чати. Добре, да потнижа съм аз. Ах, ти как се седят? Добре, не знаете, че ги джихадисти. Трябва по-бърза кола. Мазната хубаво са дори гола, ама. Между другото, естествено, защото сървъра ме обича отдолу, не сега ще да ми пише кой съм ранг, предполагам съм 25. И на мен да ми го биш. Ами аз се бъгна да ранг, което нищо. Да търся ли друга кола или ще сме с мазутята? Мазата си добра. О. В сървъра отново заби. Да, усетих. То сървър само забива, да знаете. Не са хубав сървъра обаче. Между другото, доста са се опитали да измислят GTA 5, да ти кажа само. То ти не съм забелязвал от характер моделите. Знам за какво говориш. Не, че не ползвам и тези, той има и други, ама просто смисъл, няма как да умреш от половин стрел. Защото докосната... Заве? Не бе, като са отгоре на моста са. Най-ниско посланата хидра съществуваща. Той не беше много хидра, май. Екам те са. Аз! Аллах Акбар! Той не беше толкова забавно. Сигурен си, че е офензив. И аз. Аз мисля, че е Аллах Акбар. Това са нормални видеа. Да, е. What? Copyright. God damn it. Просто рандом някакви smoke weed every day. Аз трябва да се намаля звука на играта обаче. Или да се усилира микрофона, защото не знам как се чувам. Охо! Ей, Милка! Дали ще има... Скапан сървър. Само лагва! Валя, само на мен ми се спра, че ти си на четвърт живот. What? Какво стана? Какво? Къде ме ти колата? Реснаха май всичко. Какво стана? Трошката ми просто изчезна. Май реснаха всичко. Сървъра бъгна. Как тебе? Да, сървъра бъгна като куче. Още ли тичаш като на сървър? Не. Ще се смута. Пусна! Знаеш какво? Фак да полис. Не, как? Отварям. Стига бе. А той сървър не забира. Сега, ако пак умра, просто ще реча много. Точно сега като правим клипове. Да, принципно не чак толкова бъгнах. Аз не съм бъгнах. Аз нямаше да те подказвам. Аз не съм бъгнах, да бе майка. Аз съм от стои. GTA Tokyo Drift, Аллах Акбар. Аз пък GTA, боже, как беше той? Need for Speed Tokyo Drift, Аллах Акбар. Да. Токийски дрифт. Аллах Акбар Edition. Аллах дрифт. Мисъл, тя играта ми върса 60 FPS, ама всичко се бъгна. Мисъл, всичко... Не знае.
Откачена работа. GTA San Andreas, какво искаш, не? Дай. И в 11 няма никой близо до нас. Има само един в... ходи напред. Има голяма опасност по някое време просто да се фърлям във водата. Да, и да се чихай с ним сам. Чакай, на къде там? Към как се казваш, това третия град е добре? Лазен Туряс. Нямам никаква идея на където е. Ясно. И трябваше да го гръмнем! Не, табак. Трябваше да го гръмнем! Трябваше да го гръмнем! Да, трябва да се намаля скоростта. Чакай, 9 ударам. Settings. Тос просто идва, те опитва се да не застреля и просто се му убива. Не, той оживя. Хубаво, само здравя. Трябваше да го гръмна, бе. Ако бях преценил малко по-рано, щях да го гръмна. Добре, значи какво става? То си стреля ракета, тя гръмна и колата се завъртя и ти да само взриви. Защо? Не. Спавам колито като не изчезни. Лак. Не ми върсва 6 FPS. Добре. Моля, бе. Да, така е по-добре. Жив съм? Сигурен си? Да. Падна ли? Да. Отвора. Ладно. Преспамване. Росен. Дева. Аз направи снимам, няма иди. Вау. Валя. Газ. Damn son, where'd you find these? На пътя. Чухо. Те вече са при Лос Сантос почти. Сега ще стигнем. Внимай само да не излетим пак. Никога не сме излетали. Ще се разделиха. Ги срам. Един навлезе в Лос Сантос. Един навлезе в Лос Сантос, другия продължи по пътя. Добре, ще влезем под моста. Те са двама. Ние сме джихадистки и хитман. Добре, продължавай напред, някой занимаваш да влезеш в Лос Сантос, минай в тунела директно. Твой е хеликоптерче. Не знае да го извирим. Чихо, аз не дъснах да изискам. Само не можеш да влезем в Лос Сантос, дете вече са батерия. В смисъл, то като карам с 300 км изобщо не ме върви с 40 фрейма. За определено място е възможност. Тук сега вдясно трябва да влезеш. Напред. Защо? What the fuck? Кога съм натискал копче? Виждаш ли не е Мирко БГ? Ама не бях аз! Не бях аз! Да, копчето очи се натисна само. И ти да го знаеш, не съм го натискал. Ще се от време на време да го натисна без деска, ама този път не го натисна. И тук има един точно до нас, да знаеш. Нищо той без това ще се почти пък на мен. Тук не трябва Там най-плажето, ако я виждаш. Точно той е там. Да е... То не ми заредиха балите след това. Ето пак зелено. Как те мет. И на мен не ме заредиха между другото. Тихо. Ще интересно наблизо. Май да за станцията му ръцна. Бей, не настань! Нема къде да взривявам. Долу. Гатен. Няма да я пея, ще се... Директно ще едитна. Мислех, че не взривиш, да те го гръмнах.
Да, седя на едно място пред бензиностанция, точно на взривя. До того. Скляпа ми не крашна. Сега спираме или продължаваме? Си помисля. За продължаем с. Де, спираме. Ого. Същото срока изпача. Мога го ползваме като план Б. Не мисля, че не свършиш някаква работа. Тебе се. Може и да свърши. Ако си в колата, не мисля, че ще свършиш каквато да била работа. Или извън колата. И, нали, все пак мисля, че очевидно ще гръмне. Виж. Чу се. Има ли някой наоколо? Не, God damn it. абсолютно никой не е близо. Може да идем на летището всъщност, ако виж колко хора има. Добре, сега ще опътвам. Качи се на този мост. Не, глупости ръста, дай назад. Другото назад! Продължай се! Не назад, бе! Добре, на тази страна съм викаш да назад. Просто дай! Чакай да смина се, пак оръжието, че може да нагръмна леко. Скачай! В смисъл, от колата просто се ударила в дирека. Не там, не влизай в моста! Къде отиди? Бръщай! Метни се директно от този мост. Ма не там! Наобратно. Ясно. Значи искаш да слеем от този мост. Да. Ого. Трябва да прашим през етапа на там. Да. Чакай, не, надясно. Тъй. Драйви пак с. Още надясно. Трябва да мисля работи. Ето, то пак звук. Знаех си. Какъв този балон? Добре. И ти ли си мислиш същото? Какъв балон? Какъв балон? Само аз се виждам този спарвай там. На мен ми се с текстурите на балон. Ето как май има вода да не се фърлиш вътре. Когато оживяне, Да. хубаво сте там. Шш! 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 Вау! Мислих, че паня вам даде тихо. Трябваше да ме фърляш мене. Си ще да гръмна, дама. Нищо не си видял. Тук продължава по този път, след малко ще трябва да съм битни на летището. Тук право напред, ама дай мръсна газ. Ще съм битни на летището. Изи! Почти. Някакъв! Кола! Дръж го! Дръж го, мара! Май дирека. То се спарва, виж го! И то пак излетя, трябваше него да гръмна, нищо. Дръж е този. Ти кой по-скажеш? What the fuck? Казах ти, фани спарва! Да, това не спарва, то ако не беше излетял, можеш да го И не можеш да запреш до него, нищо. Дай пак. Сега ще му го върнем, са прецена. Наистина обаче, ако гръмнем танка, много ще се хиля. Последния път, като се мъчихме да гръмнем танк, една хидра го гръмна преди нас. И аз също време се самовзривих. Помня. Добре, спаваме, бързи. Shut up. Where is your surprise? Ямеш? Ма трябва да има повече C4, че му вземем повече демидж. Хидра! Фак си. Леташ джихад! Пиши леташ джихад, защото аз не мога пиша. Мало бързо. Мало бързо! Сега ако не мога да тъпчам да се самоубия. Его.
Тем за една минута, а мен за 5. Нечестно. Бържи! Поне си преди като мене за 12 часа. Да, мен са ме мютвали за 48. Аз смисъл не псувах под една, ама тихо! No insulting. No scamming. Как не бе? Някаква съпортна. И ти ли мислиш това, което и аз? Не. Аллах Акбар. Не. Добре, ще намерим други. Дай танка, бързо. Заеби го то с танка! Едно. Нищо пак върши работа, давай! Те се пробват да се разкарат от тук, защото никой не ги спазва. С не в 3. Тихо. Ще става. Аллах. То се шестерито гръмна отпред. Виж къде съм аз. Добре, поне ме спестяват малко Agent, като ги пускат тест. Да, така е. Но да пусна ти Аллах Акбар. Защото искам да слагам Аллах Акбар. Навсякъде. Особено и тъжното. What the fuck? Добре, аз като го отворя толкова близо до земята и... Ау. Показа? Зато скоро нямаше се обърне. Някакъв идва. Чакай да сложа още. Не мисля. Дръж танка. Заеби другите намери танка. На къде е танка? Давай просто влизай вътре в той. Гледай, ще намерим танка. Долу да го има. Е на това. Долу да е там. Някаква рандом богатия. Най го виждам. Не. Те ме гръмна един танк. Where is your sub? Давай. Не. Давай. Ето те го извади. Тихо. Ти го прегази. Тихо. Не е вярно. Добре, да намерим някой друг. Да чихай с ти. Правим. А? Правим 9-11. Ай. Ай, че е за последно. Ма отди 6 лицем. Ама айде да сме на додет матч. Отди 6 лицем. Лазем тура за 10 лицем. Ще там до директно право към сградата да направим не левен толкова. Ана баш, че след 5 минути някой ще ми звънне на вратата и ще кажа джихадист! Излизай! Махни чантата! Тук не лагва от 10 000 работи. Create vehicle. Custom. С шамал. Важно с шамал. Ще най-лесен. Другата посока сме. Не знам. Ще да го от на сейфа. Честно съм гласия за излетим. Ще излетим двамата са босни в сградата. Не ти първо почвам да излизаш там. Ти? Газ. Чакай! Чакай! Съм върна. Напиши... Чакай да видя с кое... нещо. Сега ще напиша. С... Стартнах. 3, 2, 1. Хакс. Тръгна по-рано. И честно. Мисля се заламе. Право напред сме да знаеш. Сигурни сме, че сме правилната посока. Абсолютно. Да, така. Да. Не мислете това. Ама там се. Радва се с хитрата, поне този път не съм мъчи да настреля. В Лос Сантос сме вече. И от обоците ми лагва. От обоците ми върса с 2 FPS. Ей, ге! Аз ви гърна в голямата. Най-високата. Аллах Акбар! Аллаху Акбар! Добре, това ще е за епизода. Надявам се да ви хареса. Напишете Аллаху Акбар, ако сте го изгледали до края и чао.